Перфектна здравословна закуска. Домашен лаваш, млечен сос, прясна чушка, прясна краставичка, малко лук за вкус и разнообразие, няколко резенчета домати, чисто филенце, по-добро от всеки дюнер на пазара. Така изглежда нашата завършена здравословна закуска от домашен лаваш, пресни зеленчуци, млечно сосче паладин и сега остава само да завием лекичко с една ръка, с две ръце по-удобно и да пробваме. Да тестваме. Определено е различно от купешкия дюнер, няма мазни пържени картофи. Ако искате да зарадвате децата си, близките с нещо вкусно и по-здравословно, да отделите малко време в кухнята, може и децата да ви помогнат. Това е перфектна закуска, обяд или вечеря, стига да ви се яде. Лек ден!